Аз съм Явор Бахаров. Днес ще продавам пици и надявам се да е забавно. Вашето име? Блага. Блага. Да? Не, просто ми сторите познати. Не, ще се въркам с... Може би... Много позната ми се трудва. Да, да. Маргарита средна. Да. Някакъв сос, искате ли блага? Не. Поплаща с когато си вземете писата, да, ще ви повикаме всички. Блага? За блага, да. 6-4. Ярска, до там ли го докара, бе? Не плащат ли тия... тия филми? За кое говориш? Не те разбирам. Аз говоря не свързвам много по някакво. Здравейте. Направи птица по твоя вкус. Какво е? Да, да. Не е това. Хане, кенчев, кенч. Заповядайте. Всичко хубаво, и след малко очаквайте сигнал. Колко на италианска? Нищо не познаха много хора, за това ще трябва да викнете пак.